Отново правиме бързо включване, за да отговорим на наш зрител с име Пламен Пандилов, който ни пита какви предимства ще има вписването на договора за наем в имотния регистър. Така, на първо място, вписания договор за наем води до противопоставимост на трети лица. Какво означава това? Това означава, че ако наемателя продаде имота, който е предмет на договора, то новия собственик ще бъде обвързан от договора за наем и следва да спазва клаузите му до неговото изтичане. На второ място, може да послужи и за изпълнително основание, стига да бъде заверен нотариално, относно принудително събиране на задължения във връзка с наемния договор или освобождаването на имота. И на трето последно място, вписването, както при всички вписвания, води до публичност и съответно дава по-голяма сигурност на наемателя при предсрочно прекратяване на договора, например. Благодаря на Пламен за въпроса в YouTube.